Здравейте, драги приятели, аз съм Юлиан Маринов от FlashGate и в тази серия от видеа се опитвам да дам възможно най-полезните съвети за бизнеси и млади предприемачи. Може би това видео е по-ориентирано към младите предприемачи или току-що започналите бизнеси, които се чудят все още как точно да си развият онлайн маркетинга и как да се представят. Защото една от най-честите грешки, които допускат хората, е да имат нещо много малко, много малък бизнес, който се гради на огромна степен на доверие и лично отношение, и допускат грешката да се представят прекалено професионално, което в определен случай е спънка. В други случаи обаче може да бъде един голям бизнес и онлайн представянето му да бъде буквално жалко, което пък е спънка също. Значи, къде е баланса? Къде е баланса точно? И това е идеята на това видео. Според мен, да вземем един прост пример. Как хората могат да ви разпознават? С едно лого. Или с едно лице. Съответно, повечето хора, които стават известни, те създават един така наречения личен бранд. Те използват лицето си, никога лого, за да изградят един имидж. Този имидж не е задължително да бъде за певец, певица, художник или нещо подобно. Може да бъде каквато и да е фирма, какъвто и да е бизнес. И можеш да използваш лицето си. В случая ще говорим за това. Може да използваш лицето си. Или може да използваш лого. Но кога да направиш едното и кога да направиш другото? Кога да направиш много по-професионално изглеждаща Facebook страница или много по-професионален дизайн на уебсайта и кога не? Според мен, когато бизнесът е малък или когато ти имаш какво да предложиш като човек, не просто като бизнес, най-доброто решение, което можеш да вземеш, е да използваш себе си като маркетинг инструмент. Или иначе казано, да използваш лицето си в онлайн маркетинга, да използваш името си, да използваш личността си и характера си, за да привлечеш вниманието и да впечатлиш потенциалните си клиенти. Разбира се, можеш да кажеш, окей, защо тогава Coca-Cola е просто Coca-Cola? Защо не знаем кой е зад Coca-Cola? Ами много просто, Coca-Cola е дружество от изключително много инвеститори и хора. Ако един покаже лицето си, би било пълен хаос, защото те нямат такава насоченост. Докато обаче, ако говорим за Apple, докато Стив Джобс беше жив, всъщност той беше лицето. И ако обърнете внимание на историята на Apple, ще забележите, че докато той е бил във фирмата, нещата са вървели нагоре, и в момента, в който не е бил, доверието на клиентите към този бранд е спадало. Защо? Защото не е имал човек, не е имал лик, който да създаде тази връзка между бранда и човека. Аз лично съм разговарял с хора, които имат огромни брандове. Първият човек, за който сещаме, е Агата Руиз де ля Прада. Тя е една интересна госпожа на пръв поглед, но ако задълбаеш, си даваш сметка за това колко е ексцентрична и дори може да си кажеш леко побъркана. Но това е нейният личен бранд. Това е начина тя да изпъкне. Това е начина тя да привлече вниманието. И го използва. Агата Руиз де ля Прада, това е много, доста известен бранд на световно ниво и имах възможността да разговарям с нея и е изключително искрен човек. Изключително искрен човек в личен разговор и в публичен разговор. Съответно, тя е един пример, Стив Джобс е друг пример, Илон Мъск е друг пример, Ричард Брансън е друг пример. Има много хора, които са изградили нещо огромно, не говорим за малък локален бизнес, говорим за нещо огромно. За бизнеси в световен мащаб и на всичко отгоре стотици бизнеси, начело на които е примерно един човек, в случая визирам примера с Ричард Брансън, и той продължава да бъде лицето. Въпреки че не той е човека, който взима всички решения, но той продължава да бъде лицето. Защото това създава връзка. В други случаи обаче, когато става просто за много съдружници и може да има някакъв вид конфликт на интереси, тогава е по-добре да се използва лого. Брандирано лого. По същия начин, когато бизнесът е малък, е по-добре да не изглежда прекалено професионално, защото определени потенциални клиенти, малки клиенти, биха се оплашили. Биха си помислили, че
това е много над услугите или продуктите, които те могат да си позволят, ако продукта или услугата е показан прекалено добре. Затова казвам, че би могло да бъде спънка. Нали? Ако днес започваш един бизнес и си правиш Facebook страница и всичко е перфектно, първо ще изкарваш прекалено много пари за дизайнери и маркетинг, агенции и тем подобни. И второ, вероятно няма да постигнеш толкова високо ниво на доверие. Докато, ако си себе си и покажеш себе си и страните от себе си, които реално могат да привлекат вниманието на потенциалните ти клиенти, би стигнал много по-далеч. Дори качеството, визуалното и естетичното качество да не е толкова високо. Дори да не е всичко толкова перфектно, както в други видеа съм казвал, дори видеото, което ти ще качиш във Facebook да не изглежда като това, а да бъде просто в режим селфи с телефона. Ако си ти и си интересен човек, използвай го. Сега има случаи, има ситуации, в които тъй като няма лице зад бранда, тогава начинът да спечелиш доверие е чрез демонстриран професионализъм и перфекционизъм, който най-често се изразява визуално и естетически. Било то в уебсайт, в Facebook, дизайни за постовете, на снимките и така нататък. Тогава е много важно да наблегнеш на това. Има огромни брандове, които въобще не обръщат внимание на това какво е качеството на съдържанието, което публикуват. И качеството е под всякаква критика. Нали, представете си един огромен бранд, за който знаете, влизате в социалните мрежи, виждате нещо, което момиче на 20 години е способен да направи нещо по-смислено с телефона си в Instagram, а те, бъдейки компания, която фактурира милиони всеки месец, са под това ниво. Как е възможно? Това определено е пречка за доверието между бранда и потенциалния клиент. Така че, не винаги трябва да бъде перфектно. Понякога най-добрата стратегия е да изглежда неперфектно. Понякога перфектното е когато изглежда неперфектно, а понякога трябва да изглежда перфектно. Това е така наречената маркетинг стратегия. Има много такива. Има хора, чиято главна стратегия е нещата да изглеждат неперфектни, защото по този начин постигат много по-високо ниво на доверие. Изглежда противоречиво, но обърнете внимание на хора, които са изключително влиятелни онлайн и ще дадете сметка, че са го постигнали по този начин. Аз го наричам професионални издънки. Професионални грешки. По професионален начин правиш нещата да изглеждат случайни, за да спечелиш повече доверие. Вместо по непрофесионален начин да се опитваш да направиш нещата да изглеждат перфектни. Тогава се личи много. И може би клиентите, които са неплатежоспособни или с някакъв по-нисък статус, поради каквато и да е причина, какъвто и да е вид статус, но по-нисък, може би няма да се дадат сметка. Но тези, които са най-важните клиенти за теб, те ще се дадат сметка, защото те знаят къде да гледат, как да гледат и понякога преценката се случва на подсъзнателно ниво. Така че, помисли си за твоя бранд, било то личен бранд, дори да си сега започваш предприемач или много развит бранд, помисли си какво ти е най-изгодно и го направи. Не пести пари за това, но пък и замисли се дали парите могат да купят най-смисленото нещо или повече пари би означавал повече опит да изглежда нещо професионално, когато не е. Окей? Замисли се за това и изгради една наистина добра маркетинг стратегия за себе си. Разбира се, както и в други видеа съм го споменал, може да разчиташ на мен, ако видиш информация в описанието на това видео или под видеото в уебсайта ни, може да се свържеш и да проведем един напълно безплатен и неангажиращ разговор, в който аз да ти дам възможно най-искрените съвети на базата на моя опит и на това, което съм видял в развитието на нашите клиенти. Неангажиращ разговор. Това означава, че не ни дължиш нищо, няма нужда след това да не станеш клиент. Не, просто искам да се опознаем и това, което аз печеля от това нещо е, че разговаряйки с теб за твоя казус и за твоите съмнения и за твоите притеснения, аз всъщност разбирам какви са проблемите на моите потенциални клиенти и как да им предложа най-доброто. Така че дори да не спечеля пари от теб, аз ще спечеля знания, така че да мога да полирам
нашите продукти и нашите услуги за тези, които реално ще бъдат наши клиенти и ще ни плащат. Така че аз пак печеля. Това е причината да го правя безплатно. Не мога да обещая, че ще го правя завинаги, така че ако видиш отдолу в описанието, че вече не го предлагам, съжалявам, не мога да го обещая завинаги, но в момента, в който качвам това видео, го правим. Така че чувствай се свободен или свободна да се свържеш по описания начин, да проведем един разговор, в който наистина ще се опитам да помогна на 100%. Окей? Аз съм Илия Марунов, а това беше едно видео на FlashGate. Ще се видим съвсем скоро в следващото, а до тогава не забравяйте да се абонирате и да кликнете върху камбанката, за да не пропускате нито едно наше видео. Окей? До нови срещи! Чао!